Интересна ли съм? И ти си ми на мен интересен. Айде, мърдай. Идея си нямате колко бях близо. Абсолютно в дивото съм. И нямате идея колко близо бях до този парк, за да го снимам. А дойдох за пеперуди, ама се отказвам от пеперудите. Здравейте от другия ми пущинак. Това е вилата. И това е единственото налично цъфтящо в момента, както и за последните няколко месеца. Тук е страшна суша и след малко ще ви покажа цялата обстановка. Но защо съм тук и защо включвам това място в поредицата за Костанденец. Изгубих част от видеята, които заснех през първата половина на деня. Най-вероятно при прехвърлянето съм се объркала и съм ги изтрила без да съм ги записала на лаптопа, но случва се както и да е. Затова правя този запис тук, за да ви въведа в нещата, които ще се случат в следващата част на видеото. Разбрах, че в събота църквата отваря от 5 до 6 след обед, и всеки, който има желание, може да я посети. Аз изключително много исках и се надявах да мога да се добера до църквата и да я снимам, защото много искам да ви я покажа, тъй като тя наистина е много специална в моя живот. Първите ми спомени оттам са като много малка, може би на 3-4 годинки, когато мисля, че имаше някакво поне частично обновяване на стенописите и баба ме заведе и ми показа колко е красива църквата. Аз тогава, разбира се, не знаех какво е църква, не знаех каква е тази сграда и мислех, че е някаква къща. При което бях просто изключително разочарована как може да има толкова красива къща, а нашата да няма никакви рисунки. И ми се прииска да изрисувам и нашата къща, за да стане толкова красива. Може би това е началото на моята мечта да стана художник. Просто поревнувах за тази красота. Тъй като моята баба беше силно вярваща жена и тя успя да ми предаде тази вяра, когато станах на 9 годинки, аз настоях да бъда кръстена, тъй като разбрах, че не съм била кръстена и за мен е по-добре, защото по принцип кръщението е нещо, което човек трябва да реши в съзнателна възраст лично за себе си, но няма повече да разнищвам тази тема в момента. Просто се радвам, че стана така, че аз сама осъзнах и пожелах да бъда кръстена и си спомням деня много ясно. Беше трудно да навия родителите си, тъй като това беше все още през комунистическо време, когато тези неща бяха забранени или поне не се гледаше изобщо добре на това. Можеше да имам проблеми в училище, родителите ми на работа. Затова те трудно се съгласиха, но решиха, че в селската църква не е толкова опасно.
Бяхме само нашето семейство, даже мисля, че татко го нямаше. Баба, мама, кръстницата и брат ми снимаше с един лентов фотоапарат с черно-бяла лента. Мисля, че беше смяна символ. От тогава са ми останали само 2 снимчици, като аз периодично намирам то едната, то другата и още не мога да ги събера двете на едно място, но сега съм намерила едната и я пазя в рамка, за да не се загуби. Очаквам и другата да излезе от някъде и да я добавя в колекцията. Спомням си деня на кръщението. Това беше наистина много специален ден за мен, много вълнуващ. Направих го с цяло сърце и това е много скъп спомен за мен. И много обичам да посещавам тази църква и много исках да я видя отново, исках и да ви я покажа на вас. Но тъй като жената, която отваря, не беше сигурна, че е позволено да се снима вътре, аз също не знаех как стоят нещата. Крадешком просто заснех няколко кадъра. Не исках да нарушавам евентуално някакви правила или да я притеснявам нея. Затова имам много мъничко материал, но е достатъчно, за да ви покажа, за да ви направя съпричастни на това мое преживяване. Сега, преди това, ще ви покажа как стоят нещата тук. Това е другото място, което толкова много обичам и се радвам, че го имаме. Тази вила наследихме от родителите на съпруга ми и тъй като не сме единствени собственици, няма да показвам всичко, няма да показвам сградата, само двора, където през последните няколко години си съдя луковиците, които открих на село и донесох тук. И също още много други, които с течение на времето съм закупила. И малко по малко моята колекция стана наистина богата. През пролетта тук става невъобразимо красива градина. За сега е просто един пущинак. Отскоро имаме вода и сега плановете ми са да трансформирам цялото пространство, да направя някаква система за напояване, да обособя кътчета за засаждане, да направя пътечки, много работа. Много ми е трудно да взема решение как и как. На третия ден отново станах много рано, още по-тъмно. Птиците пееха удивително и във въздуха витаеше такова въодушевление от настъпващото утро. Точно в 5 часа сложих телефона да записва и го оставих до пълно зазоряване. После си направих чай. После видях една тъмно кафява пеперуда и хукнах да я снимам. После имах малко приключение с един паяк и сосичката, която не мина да ме види. След обеда изобщо не ме свъртеше. Едва дочаках да стане 5 часа. И защо изобщо чаках, не знам. Седях си на терасата и изведнъж звъна на камбаната ме изненада. В момента, в който я чух, вече знаех, че съм закъсняла и хукнах към църквата.